Здравейте, хора! Пред вас е, може би, едно от двете, по-скоро идентични издания на Терминатор 2. Това е съответно на Тандем Видео, удължената версия, която е близо 2 часа и половина. Какво по-конкретно мога да кажа до филма, освен че изданието мисля, че от 2005 година и до тогава сме гледали филма само на видеокасета. Лично помня времето, когато го взех това издание и доста му се изкефих. Беше някаква нова за мен, особено в удължен филм с още 15 минути. Нека сега разопаковаме изданието. Ето съответно предната обложка. Това е отстрани. Вижда се и логото на Тандем. И това е което имаме отзад. Имаме доста показани екшен сцени, имаме съмари за филма. Това издание, разбира се, не съдържа бонуси. Има само единствено филма. И съответно и дискът, което също, като се замисля, може би единственото издание, защото има логото на вестник Телеграф. И както се вижда дата, 3 октомври 2005 година. Това е съответното DVD издание, което сме имали в България. Предполагам, няма човек, който да не е запознат с мастерпиза на Камерън и уникалният актьорски състав, разбира се. Скоро време определено ще си го припомня. Ако вие още не пък, поради някакво случайно сте го гледали, залавяйте се за работа, защото е hell of a ride. Чао ви и до следващия път!